Здрасти. А, здрасти. Тук донесах една пица да хапнете. Мони, къде? Ясна ми е работа. Няма никакво мерене, никакви срещи, нищо няма. Симона пак ме излъга. Тък му е сега се разминахте. Така ли? Да, тя им каза, че... Е, той нали е казал, че не може да излиза на нещо тук, докато не си свършите нещата. Еми да, бе, аз реших, че какво прави в този сервиз. Това е мъжка работа и... И няма смисъл, реших я. Аха. Реших да я пусна, да ходи си почине. А ти я покри пред баща ли? Да. Браво, много джентълменско. Мерси, не му казвай, защото не искам да я вика. Добре. Вземи поне хапни, да не стоиш гладен. Благодаря. Айде. Чао. Добре, да ми кажеш, че я мързи, окей, ще я пусна, ама да ме лъжи по този грозен начин за роклята. И това няма как, стане, сега ще открия. Добре, Шико, и не влезна, бейби. Ужас. Трябваше да побързаме. И що? То... Вече мога да бързаме, да? Айде. Може да забравяме там нещо. Чико ми си взе? Да. Гащите? Ти твой... Трябва да се върна да гледаме някой друг филм. По-късно. Ай. Чакай, бе. Какво да чакам? Чакай малко. Какво да чакам? Абе, то... То гледам, май. Киното свърши. Но няма никой. Е, там ще има някой. Кой? Не хора, кой? Като нас. То няма нищо. Не сме само вие. То верно, няма никой. Не, не ми кажа, че са ни заключили в кино. Е, какво? Нещо лошо има? Да, имам клаустрофобия. Не, наистина имам клаустрофобия. От кога, бе? Не, ще полудея. От кога, бе? Ще полудея. Е, какво голямо, бе? Какво е клаустрофобия? Не, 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 не. Е, ще припадна, е тук. Е, тук ще припадна. Добре, не си ли си мечтала като малка да останеш на цял кино? Не, мечтах си да стана балерина. И после разбрах, че е балерина. И какво се случи? Добре, така и така сме тук, когато малко по-обиколиме да видим за какво става въпрос. А как ще обиколиме? След това, което стана в салона, съм сигурен, че Райан ме мисли за Супермен. Аз обаче се чувствам като Батман, защото се промъквам по коридорите. Не исках да избързваме този път с Дани, но да става каквото ще. Няма заради някакви страхове да си прецакваме хубавите мигове. Притеснях се да дойда сама, но вече не съжалявам за нищо. Траян е уникален. Я виж ти кой е тука. Браво! Много си добър. Здрасти. Малево, честито. Но ти верно дойде обаче. Е, много ясно как ми я да дойда. Браво, беше много добър. Имах някакво пропуска. Бе, как пропуска? Ти направо нямаш грешка. Не очаквах, че си толкова як. Другите бяха слаби. Добре се получи, добре представям, това беше хубаво. Браво, супер. Раздвижихме се малко. Браво, Трояне. Е, оставам се. Браво. Айде да ходим да пием някъде, Трояне. Не мога за после. Няма да мога. Имам работа. Жалко.
спускаш. Е, друг път. Дренца, браво ги разби, човек. Браво на те, веро. Прави си да ходим, супер. А, е, не може си, може съм. Разбрали сме си някак. Е, колко се бавиш? Е, не, чули си, може съм, няма стане са. О, човек. Ай. Ай, хора, ще се правим. Ами, ако си шел с мен да се провлека и после мога ходим на лекар. Къде? Аз съм съгласен. А? Еми, аз ще ти кажа, измислиме, само хора се провлека, че съм вина вода. Добре, айде. Хубай. О, да. Физиномията на тая, когато Траян я отряза заради мене, безценно. Не мога да спра да се усмихвам. Този коридор го виждаме за 8-ми път. Е, как пареше, че е същия коридор? Еми, мен е същия. Да, ама па ходим по червен килим, бе. Чакай, че малко. Тихо. Идвам, ама аз не съм предполагал, че това кино има толкова много коридори. В лом киното е едно по-малко. Това е едно кино. По-тихо. Е, по-тихо. Тихо. Служебен вход. Чакай, чакай. Тая врата ми беше затворена. Не знам, обаче там е вход, значи трябва да изход. Опа! Какви сте вие? Какво правите тук? На приятелката ми стана лошо в пукъката и заведох я в туалетната и докато го правят, това филма свършил, заключили се киното. Да. И... просто искаме да изгледаме. Търсиме изход. Не сме откраднали нищо. Пуканки, ние отдавна вече сме затворили. Да, ама... ние толкова много време ходим, обикаляме по коридорите, да намерим изход. Ми се ми стана много лошо и затова бях в туалетната, като... Да. Не сме откраднали нищо, мисъл... Да, наистина. Нито седалки, нито... Защо нещо не ви вярвам? Не знам. Не знам. Не, наистина, повярвайте, нищо не сме крали. Аз никога не съм крала. От малка не съм крала. Висъл, никога не от малка. Значи това много лесно мога да го разбера, дали сте крали, дали сте пипали нещо по бара. Да. Има камери насякъде. Не сме. Колеги има горе в залата. Не сме. Явно в тъмното не са ви видяли, сигурно. Не. Но... значи... може би, наистина, вече сме много изморени. Искаме да излезем. Много неловка ситуация, наистина. Да. Съжалявам, обаче. Пък и днес имаме годишнина, искаме да, да се прибираме. Три месеца не сме се... карали. Разбирам. Да. Още едни влюбени гълъбчета. Да, много. Еми, това е хубав повод, що ми от годишнина. Дойдохме да имаме кино път. Трябвало той да ви заведе сега на вечера. Да. Той... ние за това бързаме всъщност. Аха. Мен. Добре. Еми, имам племеница... на твоите години, която да, също е така лудовлюбена и обича да се забелява на такива обществени места като вас. Не. Ще ви пусна. Много благодаря. Е, размина ми се. You used to. Yeah. You used to call me on my cell phone. Ало? Ало, какво става, Коко? Еми, какво става? Сай ти ме предсака и стана също като с Били Хлапето. Просто няма да дойде човека и това е. Абе, как няма да дойде, бе, човек? Имам предчувствие, че дойде. Ще появи Даниел на 100%. Разбираш, може да задръстване нещо, ще се забави малко, но ще дойде. Имам предчувствието. Той изчака още малко, никъде не ходи. Еми, аз чакам. 15 минути чакам вече. Просто няма да дойде. Това е фалшив профил, аз ти казвам. Писал ми от фалшив профил. Здравей. Гледахме клипа ти за гимнастиката за мързеливци. Добре, хубаво. Да, много е готин. Да, добре, хубаво. Айде, после ще се чуем. Айде. Стана ли хубаво? Да, мерси. Ако искате, пак се снимаме. Да. Айде, дайте пак. Е, сега това, това вече е по-добре, нали? Да. А, чао. Така. Чао, чао. Еми, това е. Явно профил отново се оказа фалшив, а аз съм звезда. Звездите не чакат така. Аре, бе, вече, къде ходиш, бе? Е, колко са вас, приятели? Аз съм надел, много ми е приятно да се запознаем. Поста. Еми, нищо, какво, взел съм ти биличка, чакам те да дойдеш. Ей, аз съм ти взел един подарък на тебе. Извинявайте, може ли да се снимаме? Е, чакай, заповядай, това е за теб. Мерси.
Е, супер! Чао! И ще извиняваш, ама... Да, да, те и при мен идваха. На мен ми хареса повече момичета, отколкото ти, но няма никакво значение. Говорим си за Бога. Бога ти е много добър. Наистина, според мен имаш голям потенциал и трябва да успеем да го разгърнем някакси. А ако искаш, примерно, аз си мислех да направим нещо заедно. Да, еми навид съм, защото то така ли иначе нещата върват добре, а с тебе мисля, че ще тръгнат още по-добре. Чин... Аз съм си роден под щастлива звезда, така че и с тебе нещата ще станат още по-добри. Ама аз ще те катализирам, направо ще кача в космоса. Не в звездите, ами направо нова планета както ще се кажеш ти, аз разчитам на тебе, но съм в тия неща и наистина не знам. Ти трябва да ми кажеш какво точно мога да направим и аз вече, ако мога... Аз си го представям нещо като някакъв репортаж, речем, в който да включим и мързеливците. Аз това правя. Да, аз съм си мързеливец. За това нещо нямаш никакъв проблем. Само казваш. Не, ти как го виждаш? Все пак ти си мързеливец, дай. Не, как да го виждам? Де, знам нещо... Ако те мързи, нещо... да мислиш да помисля аз. Или? Ми не бе предложи какво точно мога да направим за мързеливец. Аз правих... В принцип... Правих, нали... някакви неща, сами с други, обаче още не ми е дошло точно по... Също ще светне човече. Да. В принцип, кое продава най-много? По принцип. Секса. Значи дай да обвържеме мързела и секса. Да. И примерно направим някакъв репортаж на тема 5-те най... подобни пози за мързеливците. Верно бе. Ми да, това ще го направим. Айде. Добре, ама... Ма ти трябва да ги измислиш, защото аз не съм мързелив. Аз да ги измислам. Добре, айде, ще ги измислям, ама... Какво точно? Аз не мога ли измисля 2, 3? Не, ще да измисля 1, 3, 4. Добре, айде, аз ще измисля 4, 1. Добре, се предохте. Ама едната трябва да е най... Това ще е най-силната. Да. Добре, аз сещам за една. Добре. Съгласи се, значи правиме го и... Ти ще кажеш там на мене каква трябва да ми е ролята. Мечтата ми се сбъдна и човека каза, че съм известен. Ето ги, идват и парите, и колите, и всичко. Няма какво повече да говорим. Другия път, ако ни заключат в кино... Ще снимаме. Не! Защо? Ще изям всичките пуканки. И няма да можеш да ме спреш. Искаш ли поставим тук по-ново обява? Какво? Абе, аз ми пишем инициалите, имената или нещо. Имаш ли нещо да пишеш? Имам червило. Ама си сипа червилото. Това сме да. Ние, бе. Прав сте. You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much. Днес беше супер шантав ден. Това е едно много свежо начало за мен и Рая. Вече съм сигурен, че обичам само нея, искам съм само с нея. Опа! Василий, какво правиш тук? Ти какво правиш тук? Ти до кога ме ще молеш? Слушай, с ученички бяхме... Ма, кое никакви са ученички, бе? Ти до кога ще молеш? Рокля ли? Аз ще пускам моята любима. Ще я пускам, че е уморена. И моля с толкова зле да харесваш тъпата публикация във Фейсбук за този матч днес, къде аз така те открия, бе. Чакай да ти толкова ли си зле, бе? Къде е тоя трян? Къде? Къде? Кажи, бе! С тоя мухал ли, бе? А? Не, седни! Кажи, до кога ме ще ме лъжиш, бе? И ще ме правиш на луд. Що ми искаш с него? Стой си при него! Колека стига ми каме, бате! Ооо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 о
защото ме лъжиш. Абсолютно всичко ти прощавам. Абсолютно всичко. И ти продължаваш да ме правиш на парцал. Щастлива ли си от това, бе? Не. А? Щастлива си, нали? Thank you.
sometimes I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow Пречакваме тук пред Бука днеска. Извинявайте, ако съм ви натоварила за пореден път, не искам да ви развалям семейството. Махай го, че ще го бия много. Махай го веднага. Внимавай!